Ако ти предстои сделка с имот, това видео е за теб. Знаеш ли, че нотариусите вече могат да проверяват задължения към НАП? Научихме го по неприятен начин. Наш клиент, който трябваше да изповяда имотна сделка вчера, трябваше да отложи заради непогасено задължение от 5 лева на продавача. И купувача и продавача имаха валидно удостоверение по член 87 за липса на задължение от НАП. По принцип, валидността на тези документи е доста дълга и до сега не е имало проблем да минем сделка с вече изваден такъв. С новата връзка между Агенция по вписванията и НАП, обаче, нотариусът може да види актуалното състояние на купувача и на продавача в деня на сделката. И ако възникнало ново задължение от глоба или от друго несъбрано вземане, за което дори никой не подозира, промяната е буквално от дни и все още не е ясно как точно ще работи. Според някои нотариуси, клиентът с задължения може да ги плати още докато е в кантората по банков път. Но плащането ще бъде отразено след 3 дни. За да мине плащането веднага, трябва да има специална сметка с наличност в нея, каквато най-вероятно ще поддържат само по-големите кантори. Москитари БГ, ако ти предстои сделка с имот, последвай ни.